Сега ли? Аз викам да пробваме от другия баир. Как да не? Защо да не можем? Ама ние до тук, по-натам не. А горе виждам... Има колешки, има колешки. Да. Саше, е това... Саше, е това горе не е ли масичка и столчета? Сашо, е това там не е ли масичка и столчета?